Уважаеми дами и господа, добре дошли на информационния ден за работещи и работодатели, който се организира по повод 110 години от създаване на инспекция по труда в България. Позволете ми да представя и нашите участници в информационната среща. Господин Борис Петков, който е директор на дирекция инспекция по труда град Плевен, и госпожа Радослава Иванова, която е юрисконсулт на инспекцията. Преди да им дам думата, позволете ми от името на ръководството на община Червен бряг да благодаря на инспекцията за ползотворната съвместна работа, да им честитя юбилея, който е днес, да им пожелая здраве, късмет и наистина много успехи. Заповядайте, господин Петков. Структура за контрол на трудовото законодателство.
законодателство, нали, нашата инспекция е създадена с цел да защитава, казах, най-уязвимите групи от пазара на труда, които са. Днес вече нашата мисия е да гарантираме ефективното и ефикасно спазване на трудовото законодателство в всички предприятия на територията на България, на нашата страна. Имам предвид, че сега нашата дирекция, нашата инспекция по труда осъществява контрол както по трудовите правоотношения, кодекса на труда, възникване, реализация, измерение на трудови правоотношения, така и специализиран контрол по няколко много важни закони. Значи един от важните закони, това е закона за условните и безопасни условия на труд. Закона за насърчаване на заетостта. От 2016 година е приет закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Също осъществяваме специализиран контрол по него. Както и по закона за държавния служител, всички въпроси, отнасящи се до възникването, реализацията на държавната служба, за държавните служители. На практика, с толкова много закони, които контролираме, към всеки от тях има и достатъчно голям обем подзаконови нормативни актове. На инспекцията по труда е възложено да контролира над 300 нормативни актове. Над 300 нормативни актове. Това е структурата, която контролира най-много, най-голям като обем и брой нормативни актове. Тя, който се занимава с нормативна база, може ясно какво става на въпрос. И тук искам да кажа и да изясня, че инспекторите по труда, за да могат да контролират тези нормативни акта, те трябва да притежават изключителни познания, дълбоки познания по трудово право, по механика, по електротехника, по химия, по физика, по биология. Точно такива са и нашите инспектори по труда. Това са хора с богат опит, с добре развито чувство за отговорност в своята работа. По-настояще в нашата дирекция работят само 9 инспектора по труда, на които е възложен контрола върху всички предприятия в цялата Плевенска област. В нашата област, според статистически данни, има около над 6500 предприятия, които реално не имат хора, не имат работници и служители. Представете си на тия 9 човека, как 6500 предприятия, как се контролират. Доста трудно, нали? Другото, което искам да кажа е, че нашата работа, нашата задача като инспекция по труда е не само да контролираме спазването на трудовото законодателство, а и да подпомагаме тези работодатели, които искат и имат желание да спазват правилно трудовото законодателство. Ние ми даваме методически указания, консултации, разяснения. Всеки ден в нашата дирекция има дежурен инспектор, който темпно отговаря на граждани, работодатели и всеки, който дойде за някаква консултация. Така че винаги може да се възползва всеки един от вас, как и така да кажете на своите близки, че винаги ще получат правна консултация по най-добрия начин за спазване на законодателството. Както казахме, нашата среща е инициирана от навършването на една кръгла годишнина на 110 години. Провеждат се, ние избрахме община Червен бряг да се срещнем с вас, тъй като общината е най-голямата община в областта. Има икономически живот. Ние го виждаме, вие може да го виждате, любителските си усмивки, има икономически живот. Сега не можем да се сравним с другите общини, с
по-малките, които са сега могат да речем и искър или нещо такова, където нещата са доста по-така, по-зле. Тук възникна предварителния разговор и нещо. Значи, работим по нашата работа. На практика ние да извършваме тези наречено планирано и непланирано изпитиране на труда. Нормално е всяка година се разработват планове за дейността на инспекцията. Тези планове ние набелязваме програми, мерки за техното изпълнение. Като основни програми, които имаме за изпълнение, това са контрол на строителните обекти, тъй като строителството е един от рисковите дейности в стопанството. Други рискови дейности са така наречените предприятия с повишена опасност, където има дейност с повишена опасност. Значи това са предприятия химически, където има химически производства, това са петролни складове, това са мини кариери, където извършваме взривни работи, където се извършват. Така че тук в Червен бряг има едно такова предприятие, това е ТЕРА, което е на тематичен контрол при нас. И тук някои знаят, че всяка година това предприятие задължително се проверява поредни път по годината. Както казах, ние тези програми, друга тема, която извършваме, напоследък е, сигурно всички сте чували за така наречените еднодневни трудови договори. Това са трудови договори за една краткотрайна заетост в сърското стопанство. И то в сърското стопанство само там, където има ръчна обработка на земеделските площи и при прибирането или обработката на културите, агротехнически мероприятия, ръчни извършвани и при прибиране на земеделската продукция. Значи това са зеленчуци, плодове, орехоплодни и така нататък. Тук искам да кажа, явно не се знае, че тези хора, които са наети с тези еднодневни договори, те не губят правата си за регистрация в бюрото по труда и не губят тези социални придобивки, които биха имали, ако те са на работа. Това са говорим за енергийни помощи, говорим за детски, говорим за такива неща. Така че, нека се знае това нещо, тези хора не ги губят, те просто идват, работят, сключват един дневен договор, полагат труд, заплащат са, на други ден могат да не дойдат, за вторият дойдат и така. Тази цел са направили договор. В нашата дейност, нали, до сега, до миналата година, тези договори се регистрираха при нас в инспекцията по труда, беше малко по-тегава работа. Идват хората, заявяват, ние ги разпечатваме там, нали, определени бланки, препускаме се и така нататък. От тази година обаче днес е една електронна платформа, където всеки един земеделски стопанин съвсем спокойно, онлайн, може да си регистрира договорите, след получаване на съответния достъп, разбира се, и потребителство има парола, след там изпълнение на условията и той вече онлайн може да се регистрира договори. Във всеки един момент, ето с един лаптоп на нивата, човек може да издава трудови договори и да взема работници. Това доста улесни работата. Въобще ние като инспекция по труда се стремим максимално да улесняваме достъпа на гражданите към нас, както и всички услуги, които предлагаме като услуги, нали, като работа, да бъдат максимално електронизирани и да могат хората от работните си места, както не само нали, работните служители, но и длъжностни лица да извършват дейностите по такъв начин. Така, например, на нашия сайт са поместени
всички процедури, които ние правим. Значи това са процедурите по даване на разрешение за прекратяване на трудовото отношение на лица, които са защитени по член 333 от Кодекса на труда, даване на разрешение за работа на непълнолетни, извършване на даване на разрешение за технологични и специални взривни работи, издаване на трудови книжки, когато трудовата книжка е загубена от работника или служителя. Всичко това нещо го има поместено като процедура, поместени са документите, които се подават, сигналите, значи както и бланки за сигнали, абсолютно всичко е човек, цялата дейност на нашата инспекция е на лице. Ние сме една изключително отворена институция, не крием нищо от гражданите, на нашия сайт има поместени всички наши отчети, годишни планове, отчети какво сме свършили и така нататък. За 9 месеца ние сме извършили 1280 проверки. Над 1200 проверки са извършили. Като бройка, при тези проверки са констатирали над 5000 нарушения на трудовото законодателство. За всяко едно нарушение е констатирано, са взети мерки. Като мерките, които ние вземаме, са два вида. Търсене на административно-наказателно отговорност от нарушителите, това са имуществени санкции, глоби, или прилагане на така наречените принудителни административни мерки, това са даване на задължителни за изпълнение предписания. След това проверяваме как е изпълнено предписанието и ако не е изпълнено, търсим пак задължително търсим административно-наказателно отговорност. Така че с тези 5000 нарушения са дадени над 4900 предписания, съставили са над 130 акта са съставили, като са издадени съответния брой наказателно постановление и са внесли в сила наказателно постановление за над 100 000 лева в инспекцията по труда. Също в държавата. Не в инспекцията, те не са при нас. По изплатените заплати, моля за нашето, поне за момента, така интересен въпрос, в 35 предприятия през тези 9 месеца сме констатирали неизплащане на трудови възнаграждения в размер за над 800 000 лева дължим трудови възнаграждения. След нашата намеса са изплатени над 750 000. Което значи, че остава една малка част, но в момента има текущи производства по този въпрос, така че ние не оставаме констатирано трудови възнаграждения или не се платят. Искам и тук да призова, ако имате сигнали за нарушение на трудовото законодателство, както и ваши близки, моля, обръщайте се към нас, нека сигналите да идват, за да можем да бързо и адекватно да реагираме на това нещо. Това е от нас като прелюдия към разговора, който бих искали да вие да ни задавате въпроси, да имате ли интереси към законодателството нашето, към проблеми, трудови консултации, някакви и така. Може ли? Да, Руслава Иванова е нашия юрисконсулт, аз искам първо да ви благодаря, че сте тук на днешния празник, 110 години инспекция по труда в България. Искам само да кажа, няма какво да допълня, нали, колегата директора на инспекцията по труда беше изчерпателен относно дейността на инспекцията по труда. Надявам се само, че през годините сме били достатъчно с нашата контролна дейност полезни, както на работещите и работодателите, и така ще продължим да работим и занапред през годините. Благодаря ви още веднъж, че сте тук на днешния ден. За нас е важно да има диалог между нас като контролна институция и работещи и работодатели. Ако
ако сега не, ако сега не става, нали пак ми казах, винаги има възможност да задавате въпросите си писменно към инспекцията по труда, към нашата дирекция Плевенската, адреса и телефоните за контакт са намерени на сайта на Главна инспекция по труда, за Плевенската дирекция, всичко описано като работно време, телефони, контакти и всичко. Адрес. В кои сектори сте констатирали тези големи нарушения, които цитирате преди малко? Те не са големи, те са като бройка са големи. Във всички. Да, това имах предвид. Във всички? Да, във всички, да. Еми, значи ние контролираме абсолютно всички сектори на стопанството. Значи, те са значение, нали, за нас е, за нас няма много важен сектор. Така, например, в дори големите, големите заводи, които са, са интересни със едно. Значи, там има интерес от наша страна има към безопасността на труда, към безопасеност на машините, съоръженията, процесите, които са в този завод. Защото в повечето случаи там въпросът и по трудовото право и трудовото отношение са изчистени. Там почти няма, или много рядко се намира хора без договори, заплатите на трудно възнаграждение се плащат редовно, докато в другия сектор, да речем на услугите, рисковете са други. Рисковете там са отнемане на незаконно отнемане на работа, без трудови договори, както и рискове има там от неизплащане на трудови възнаграждения. Някой решава, грубо казано, гони се работника и му плащат заплатите до там. Общо взето така, но ние казах, контролираме абсолютно всичко, както производствени предприятия, да ли са стопанство, производствени предприятия, така и сферата на услугите, както и, както споменах в началото, и държавната служба. Там, разбира се, единствено реагираме по за момента. Нямаме такава планова дейност за извършване в предприятията, където той са предприятията, нали, по-скоро това са службите, държавните служители. Там са действите си по сигнали, когато имаме нещо. Нямаме планова дейност. Но за всичко друго си имаме планова дейност. Всеки инспектор се разработва план. Нашите инспектори и секторите на стопанството са разпределени между инспекторите на труда. Са разпределени и всеки се наблюдава сектора, всеки се извършва плановите проверки, които се заложат в замедината. Въпросът е с защитените работници. Тези, които влизат конкретно, имат ТЕЛК решение, даденото лице. Работодателя иска да бъде освободен, тъй като не си изпълнява нормата, нарушава трудовата дисциплина и би трябвало да го уволни дисциплинарно по кодекса на труда. Но дори да го освободи дисциплинарно, този работодател трябва да поиска разрешение от инспекцията по труда. И почваме да се въртим в един кръг. Инспекцията казва, трябва ново ТЕЛК решение, ТЕЛК да каже той може ли да изпълнява нещо ново или еди какво си може ли да изпълнява това. След като лицето нарушава правила, не изпълнява норми, може ли да се помисли, когато се правят в кодекса на труда някакви промени, инспекцията има ли тази възможност? Не само работодател или камерата на работодателите да ти предлага, поне когато работника не изпълнява, защо трябва пак да има разрешение от инспекцията по труда? Какво може да се направи? Аз съм питал инспекцията и те стигаме до тук. Пак трябва разрешение. Вие като работодатели сте длъжни да спазвате процедурата в този случай по член 333 от Кодекса на труда. Вече в мотивираното ви искане, вие тези ваши съображения ще ги изложите, ще представите ТЕЛК-ови решения и вече е право на преценка на инспектора да даде и да окаже разрешение за прекратяване на трудовото правоотношение. Но ако вие сте достатъчно мотивирани и сте подкрепили с
с доказателства вашето искане, няма проблем. Но пак искам да подчертая нещо друго, че разрешенията по член 333 са само процедура, която вие като работодатели сте длъжни да изисквате от нас при прекратяване на трудовото правоотношение с лице, което е защитено. Скоро се отреща с ваши подчинени, разбрах, че се предвижда промяна в закона за сумарно пречисляване на работното време. Какви ще бъдат тези промени и как ще се прилагат? Тъй като в производства с от типа на шивашкото, най-общо казано, да, или тези, които са с къс процес и бърз износ, сумарно пречисляване на работното време е единственият начин да се спазват графици. Разбрах, че промените ще бъдат това да се прави авансово напред в годината. Да се прави като планировка. Не ми стана ясно. Да, ето те за работното време в чинки и отпуски, която предитира точно сумирано пречисляване на работното време. За сумирано пречисляване на работното време, това е начин за пресмятане на положените часове от време на работното време. Тогава, най-какво казано, в даден период работника или служителя може да полага повече часове, от другия период да не полага труд и да се компенсира. И на края на периода на сумиране, като теглим, както наши искам казвам, като теглим чертата, да е на нула всичко. Или ако има там някакви часове повече, да се платят по извадения труд. Да, изключително удобно е, когато се работи по графици, на да речем бензиностанции, болници и така нататък. Всичко това да е такива обекти, които денонощно работят. Където имаме прекъснаци. А при вас също в шивашкото производство, казвате, е много удобно, защото при вас, казвате, къси срокове транспорта за изпълнение. Използва се, много се използва. Стига да не се използва за прикриване на, нали, на извънредния труд. Традиционния измененията са, че трябва да правите графици за работа, за целият период на сумиране. А че ако периода на вашето сумиране е 3 месеца, вие за 3 месеца напред трябва да имате графици на хората, кой как ще работи. Сега знам, че е малко трудно при вас, особено свързано с доставка на материали, консумативи, поръчката, износа, камиона, много са фактори. Но нека да кажем едно нещо друго. Графикът е едно намерение за работа. Графикът е намерение. А значи ли, че... Може да се променя. Може да се променя. И че няма да бъдем санкционирани, ако този график претърпи някакво изменение в процес на работата. Да. Горе-долу беше и при отпуските, нали? Да. Добро намерение, хубаво намерение, ама човек как се излезе отпуск, когато се иска на него. Можеше до 89-та година. Оказа, да, това са отпуските, беше и вижда сега. Там имаше други неща, да не коментираме нещо, да ще да тази. Окей, сумарното ме интересува. Сумирам, да, механизъм. Вие си правите графици за работа, защото така повелява закона. Но, когато имате промяна на графика, своевременно променяте графика.